На това място, на 20 май 1876 година, загива един от най-големите герои на България – поетът-революционер Христо Ботев. Националната памет има вътрешната потребност да се саморазпитва. За да се затвърждава така, може би. За да става все по-сигурна в това, че е сигурна в себе си. Нашият разказ е опит да се приближим към една от сакралните точки в националната ни памет – гибелта на Ботев и неговия път към собствения му връх. Това е едно опасно приближаване наистина, но и нужно на паметта ни. Защото безсмъртието в спомена и величието задължават да вървим пак и пак към тях и да ги доближаваме, доколкото можем. А всичко започва в един априлски ден на същата тази година, тук, в българския квартал на Букурещ, където тогава живее Ботев. Георги Апостолов и Никола Бретенов, помощници на главния апостол във Врачанският революционен окръг Стоян Заимов, потропват на вратата на поета в Букурещ и го молят да им помогне в организирането на чета за преминаване в България. Отначало Ботев ги посреща с недоверие. След като измерил с поглед Апостолов, той запитал: "Да ме стреляте ли сте дошли?" Между двамата съществува стара вражда. Бретенов и Апостолов се оказват в изключително трудна ситуация, тъй като врачанци са дали пари за закупуване на оръжие. Мисията, с която бил натоварен Никола Бретенов, била закупуването на 500 пушки от Бекет и Крайова. Планът бил пушките да бъдат прехвърлени тайно в България и с тях да бъдат въоръжени въстаниците във Врачанско. В Рахово се научихме, че не може да се пренесе нито една пушка, камо ли 500. Най-после дойдохме до убеждение, че трябва да организираме чета, която да въоръжим с това оръжие и по този начин да го пренесем в България. Георги Апостол на колене е умолявал Ботев, защото ако той не се съгласи, делото пропадало. В писмата от България, донесени му от тях, се говорило, че огънят пламнал в нашето отечество, София обградена, Враца гори, боят се продължава, че в Стара планина имало 40 000 наши, че от Търново нататък пътищата са били заловени от наши войници, че работата върви сериозна. Точно в този момент поетът е донякъде отдалечен от ръководните среди на революционната емиграция. Предната година на заседание на Българския революционен централен комитет той бива обвинен за провала на въстанието от 1875, както и за злоупотреба с комитетски пари. В живота на Христо Ботев има тежки моменти и един от тези тежки моменти е свързан с големия спор за съдбата на едни сериозни парични средства, които са събрани от емиграцията през август и септември 1875 година във връзка с решението на Българския революционен комитет за организиране на всенародно въстание. Тръгват да се търсят следите на парите, които са събрани, значителна сума, над 50 000 австрийски жълтици, и предварителните обвинения така се насочват към Ботев. Всъщност историята е типично балканска. Иде реч за едни по-сложни взаимоотношения между касиера на Българския революционен комитет Драгой Шопов с една негова френска приятелка, която настоява да получи помощ парично от него, и той използва комитетската каса и предоставя тази сума, за да се спаси от евентуални свои преследвачи за тази сума.
И до толкова, доколкото Ботев иска да помогне на своя приятел, той поема вината за това, че парите липсват. В знак на несъгласие с това, което се случва в Българския революционен комитет в Букурещ, той си подава оставката. Като мотива за подаване на оставката на Ботев от върховният орган на Българското национално освободително движение да не пречи на организацията. Защото моите убеждения се не посрещнаха в много отношения с убежденията на останалите членове на Българския революционен комитет. И защото от това се породи неискреност помежду нази. Затова моля от своите досегашни другари да ми одобрят и приемат настоящата оставка. Парите са само един елемент от онази психологическа обстановка, която се създава в средите на имиграцията, която ще доведе до известно отдалечаване на Христо Ботев от онази група, която ще замисли подготовката на новото въстание през пролетта на 1876. Но това не значи, че Ботев се отказва от своите идеи или се отказва от своята дейност. Революционният орган на комитета продължава да е вестник Знаме. Освен това, Ботев активно участва в подготовката на четата. Малко след като Български революционен комитет се саморазпада в началото на октомври, комитетските дейци организират една анкета, която има за цел да провери къде точно са изчезнали парите. И събирайки документи, се доказва, че всъщност Христо Ботев няма никаква вина. По-късно главният виновник, Драгой Шопов, се самоубива. Но така или иначе, неговото самоубийство слага точка на този публичен дебат, целящ да омаскари Христо Ботев. Знае се, че Ботев е бил емоционален и много горд човек. Тъкмо за това изживява твърде тежко отдалечаването от революционните среди. Но всичко това вече е назад във времето. Поетът се впуска с истинска страст в подготовката по преминаването на четата в България. Той просто няма търпение да стъпи с оръжие на българския бряг. От много напрягания, трудове, вълнения по това велико дело беше се измахнал и изменил в лицето. Бузите му бяха доволно слепнали и брадата, която беше оставил вече да расте без стеснение, му придаваше още по-мъжествен, мрачен вид. Той не сядаше, не дояждаше тия дни. Той тичаше от кафене в кафене, от хан на хан, от къща на къща, да навижда, да разговаря, да подсеща, да разпаля бъдещите си другари в трудното предприятие. Той се беше превърнал в мисъл. Смелата заветна идея, която отдавна мъчеше духа му като таен демон, сега беше се въплатила в него. Иначе четата е била добре организирана. Закупено е оръжие, закупени са униформи, помислено е за всичко. И тъкмо когато всичко изглежда готово, на 7 май 1876 година, легендарният хайдутин Филип Тотю се отказва да предвожда четата. Панайот Хитов, Филип Тотю, достатъчно изпечени в този занят. Преценяват, че нито ситуацията е благоприятна, нито изгледите, възможностите за успех са достатъчно добри. И под един или друг предлог те отказват. И наистина към този момент априлското въстание е вече потушено. Панагюрище, Перущица и Батак са мъртви пепелища. Но по онова време е нямало как тази трагична истина да се узнае във Влашко. Тогава Ботев се възмути на Филип Тотя и каза на момчетата: то се видя, че аз ще ви стана войвода. Всички се зарадваха и извикаха: да живее бай Христо! Аз съм весел и радостта ми няма граници, като си наумя, че моята молитва се сбъдва. Ще напише той след седмица в едно от предсмъртните си писма. Подкрепи и мен ръката, та кога възстане робът, в редовете на борбата да си найда и аз гробът. От това място започва пътят към върха, смъртта и безсмъртието. На 16 май 1876 година тук в Гюргево Ботев и неговите четници се качват на палубата на Радецки.
Изкачват се с редовни паспорти и билети за Сърбия. Едва на палубата военният ръководител, юнкера Никола Войновски, разкрива истинската цел на пътуването. Помощ за възстаналата Враца. На ония, които тръгнали да мрат, все едно им било в Сърбия ли ще се извърши този акт, или в България. Въпрос даже не го направили. А всички на борда на легендарния кораб, на път към поробената родина, са толкова млади и толкова безразсъдно смели. И много от тях ще загинат. Такива хора правят историята. Не правят загладените бакалчета, не правят прекупвачите, не правят сарафите историята. И нашата също. Трябва да си нещо много по-различен като бит, за да бъдеш по-различен като мислене и накрая да бъдеш по-различен като храброст. Тук, в Козлодуй, четата на великия поет стъпва на отсрещния бряг на Дунава и целува земята. Настроението им е приповдигнато. Започва освобождаването на България. Следващите дни обаче еуфорията от навлизането с оръжие на родна земя се заменя с недоумение и разочарование. Четата не среща никаква подкрепа и помощ от местното население. За мен лично има едно надлъгване между вътрешните комитетски дейци и мигрантските комитетски дейци. Вътрешните комитетски дейци много ентусиазирано се обръщат към хъшовете във Влашко с готовност да подкрепят масово всеки един опит от страна на хъшовете да прехвърлят чета. Това вдъхва доверие на хъшовете във Влашко. Те наистина вярват, че е достатъчно само да се развее байрака по Стара планина и народа автоматично ще се включи в съответното въоръжено начинание. На практика нищо не се получава такова. Да, реалността се оказва доста по-различна от очакваното. Въстание в този край изобщо не е избухвало. Това разкритие няма как да не понижи ентусиазма, но не разколебава никого. Фитилът на бомбата вече е запален и път назад просто няма. В Козлодуй към четниците се присъединява един единствен човек – даскалът Младен Павлов. Въстаниците се надявали, ако не и да заварят въоръжен народ, решен да ги последва, то поне да срещнат готовност за съдействие. Напразно. Мъжете се били изпокрили вън от селото. Показали се само жените. Отначало те се страхували от четниците, но като чули българска реч, започнали да изкарват от къщите си хляб и вода и да ги раздават на момчетата. Някои от жените дори целунали знамето с извезаните на него думи свобода или смърт. Впечатлителната и наблюдателна натура на воеводата била най-много поразена и поколебана. Той се смеял, напрягал се да покаже, че е весел, че нищо не забележва. Но нима той е от уния хора, които да можат да си скриват чувствата. На следващия ден, на Милин камък между врачанските села Баница и Чирен, четата за пръв път влиза в тежко сражение. Задава се многолюдна черкеска конница. Никола Войновски реагира веднага. Конете и каруците са изоставени. Четниците, тичайки, заемат близкото възвишение. Той е опитен боец, обучен в Одеса, в юнкерското Николаевско военно-пехотно училище. Затова и Ботев го назначава за военен ръководител на четата. Войновски е избрал перфектна позиция. Хълмът стърчи над равнината, усеян с дървета и едри каменни блокове и представлява природно изградена твърдина. Към черкеската конница се присъединяват и други турски подразделения, които обкръжават от три страни Милин камък. Четниците се бият храбро, съпротивляват се с всички сили, падат много убити и ранени. Сред тях са някои важни хора от щаба. Знаменосецът Никола Симов, Курото, поп Сава Катрафилов. Под воеводата Перо Македонеца е с простреляно коляно.
Османската империя разполага с един огромен военен потенциал и това се вижда като резултат в хода на смазването на въстанническите действия, защото в района на първи революционен окръг и на трети революционен окръг виждаме да действа редовна турска армия, която е повече от 10 000, начело с опитни военачалници като Фазла Паша, с мощна артилерия, което неминуемо многократно е над възможности, които въстанниците биха могли да осигурят. Те са знаели, че с тия акции и с черешовото топче няма да гътнат една империя, разпространяла се на 3 континента. Но те са искали да изкрещят, за да бъдат чути, защото до тогава българското културно, историческо наследство, българското тогавашно съвременно състояние е било вън от полезрението на Европа. Европа не хаеше за нас. Мрак, униние и дълбоко отчаяние се възцарило в нашия лагер. Всички млъкнали, лицата им придобили гробен цвят. Убити погледи се само срещали измежду зелените габръчени и осени, които говорили едно и също. Изгубени сме. Ботев се нахвърля върху Апостолов и Обретенов с най-обидни думи. Нарича ги лъжци и измамници. Пита къде са врачанските въстаници. Къде е народът, който са дошли да освобождават. Обвинява двамата, че с долнопробната си манипулация са обрекли на сигурна гибел 200 души юнаци. Но трагедията в този кървав ден още не е завършила. Взето е решение тежко ранените да бъдат изоставени. Военно-тактически тази постъпка е била неизбежна. Но няма човещина в нея. Знаейки обаче какъв е бил характерът на Ботев, можем да сме сигурни, че стоновете и молбите на ранените са звучали в главата му до последния му миг. Оставихме ги на произвола, оставихме ги между ногтите на тиранина, който най-немилостиво щеше да им отплати. Четниците много добре знаели какво очаква ранените. Те били безмилостно, садистично заколвани от башибозука, главите им били отсичани и разнасени из селата, за да бъдат поругани. Затова ранените се молили на своите другари да ги доубиват. Враца прави опит да въстане. В нощта на 18 срещу 19 май съзаклятниците все пак излизат по улиците на града. Стрелят безразборно, за да всеят паника. Запалват няколко сгради. После се залостват като в крепост за дебелите стени на църквата Свето Възнесение. През деня във Враца нахлуват въоръжени башибозуци, които се отдават на грабеж. Убити са 33 мирни жители. Въстаниците се предават. Събират се в църквата Свето Възнесение и казват, че са организирали 2 чети от по 200 човека. Стоян Зимов, главният апостол, казва на първата чета да тръгне към Милин камък, но войводата отказва и казва, нека да тръгне втората чета първа, преди първата. След като разбират, че нищо не са направили и че изобщо не са подготвени, разбягват се от църквата и си хвърлят оръжието в нужниците, за съжаление. И се изпокриват. А самият Заимов се преоблича като жена в женски дрехи и с една мотика на рамо тръгва да бяга, спират го 4 башибозуци. Ушчи копая лозе. Това не го казвам аз, това го казва Захари Стоянов и другите съвременици. По същото това време на Веслец тече едно съдбоносно съвещание. На това съвещание Ботев поставя ребром въпрос. Сега на къде? И веднага дава отговор. Към Сърбия. По това време разстоянието до границата било няколко часа бърз ход. Само в Сърбия четата може да намери спасение и делото да бъде продължено. Така смятал Ботев. Всеки момент се очаква Сърбия да започне война с Турция и хиляди български юнаци се готвят да участват в нея. Георги Апостолов веднага скочил на крака и възразил на Ботев, че напротив, ще се постъпи правилно, само ако се върви на югоизток, към Средногорието, Старозагорско и Сливенско, където цялото население е настроено бунтовно. На неговото мнение е бил и Войновски. В подкрепа на Ботев се изказали подвойводата Перо, Икономов, Соколов и Стефанаки Савов. Останалите не взели страна. Войводата ни Ботев бе физически отпаднал. Краката му се бяха подбили.
Тялото му изнемощяло. Той не беше привикнал да носи незгодите на хашлашкия живот. Толкова време без сън, пресилено пътуване, глад, убиване духом и телом, това не беше лесно поносимо от кого и да е. Тъй, че беше вече на конец. Според описанието на четника Никола Кючуков, Ботев е имал извънредно представителен вид. Мундирът и панталонът му бяха приготвени от тъмно сино сукно с хусарски вкус. Сабята му беше окачена на сърмен колан, шарф от златен атлас през рамо спуснат над сабята, а на кръста отдясно револвер с лустрен кълъв. Ботев носил високи лачени бутуши. Тези бутуши били купени по мярка за Филип Тоти от една пътуваща театрална трупа. Били впечатляващо красиви, но твърде малки за краката на снажния Ботев. Тук момчетата сядат да починат. Местността е известна с името Мазневи кошари. На поляната вече се пекат около 10 агнета, когато Войновски посреща Ботев и Перо. Простреляното коляно на Перо го боли нетърпимо, а краката на Ботев са разранени от дългото ходене. Той захвърля скъсаните бутуши и Обретенов му помага да обуе чифт свински цървули. По едно време наблюдателен четник поглежда към Враца и забелязва нещо като облак да пълзи към тях. Това е войска. Няколко стотин души. Пехота и кавалерия. Почивката е прекратена и четата потегля нагоре към височините. Овчарят мазната започва да обикаля от човек на човек и да сипе обиди. Защото не са му платени агнетата, а турците вече идат. Ботев си повдигна главата и просълзен с болка на душата си каза: и аз съм дошъл народ да освобождавам. Обърна се към мен като касиер на четата и каза: Обретенов, дай му 3 Наполеона. Как плакал Ботев, когато овчаря дошъл да си поиска пари. Ботев е изпратил Кючуков, Никола Кючуков, да преговаря за агнетата. И мазната му е казал: ама те не са, това не са само моя сток. Те са за друга, овчарска за друга. 4-5 души, поименно имам ги, кои са били там. И каза: ей хора, ама, нали, трябва нещо да дадете. Другите няма да ме поверват, няма да нищо. Така. И Кючуков е обещал, казал: хубаво, получаваш по 17, 18 агнета по 17 гроша с пазарили. Така че като се е появил мазната, той е имал правото да каже: хора, турците вече пъплат насам, ако ще плащате, дайте парите да бягам. Не, така ще е казал. Към 8-9 часа сутринта четата е принудена да започне сражение с неприятелска сган, състояща се от башибозук, черкези и военна част с 2 преносими планински уредия. Съотношението на силите е 1:10 в полза на турците. Четниците заемат 3 околни върха – Камарата, Купена и Околчица. Така турците се озовават в твърде уязвима позиция. Те са долу в ниското, като в Казан. Техните опити да заходят в тил на позицията, където се намира Ботев, са пресечени от отделението на Войновски. Ако го нямаше Войновски на Милин камък, те щяха да бъдат избити до един. Ако го нямаше Войновски горе във Врачанския Балкан на 20 май, те щяха също така да бъдат избити. Войновски е един самороден талант на стратег или на тактик, както искате да го наречем. Резултатът е изненадващ. Немалко ранени и убити от страна на неприятеля и никаква жертва от четата. Нито един ранен. С падането на вечерта башибозукът и черкезите се изтеглят от бойното поле, като дори не прибират убитите си.
По традиция мюсюлманите не водят бойни действия нощно време. Тъй като изминалия ден бил горещ и четниците вече примирали от жажда, те помолили своя войвода да отидат до близкия извор. Ботев не само разрешил, но и ги придружил заедно с най-близките си помощници. Ботйов, Апостолов и аз бяхме изостанали по-назад по причина на Перо, който не можеше да върви. По покана на Ботйов приседнахме край една малка скаличка. С нас бяха Сава Пенев от Търново и Димитър Тодоров, Димитрото от Габрово, които седяха на 20 на метра в страни и едва ли видяха как се случи всичко. Според Обретенов, само тези 5 четника са свидетели на гибелта на войводата. Самият той и Георги Апостолов, апостоли от Врачански революционен окръг, едни от инициаторите за организирането и прехвърлянето в България на четата. Перо Македонец, подвоевода и опитен революционер, участвал в Критското и в Херцеговското въстание. Димитър Тодоров, Димитрото и Сава Пенев, редови четници. Ботйов беше много загрижен. Той се обърна към нас и запита: какво мислите да правим, когато в тия 2 сражения патроните ни се свършиха? Помощ от никъде нямаме, хляб също няма. Да продължаваме ли или да се отправим за Сърбия? И Перо каза: Ботйов, ако ти направиш това нещо, знай, че всичкото обаяние, което спечели с подвига си, ще го загубиш. Според Никола Обретенов тия думи изрича Перо. Аз поддържам с почти 100% увереност, че думите не може да се казва и от Перо. Подобни думи се приписват на Георги Апостолов, произнесени през 1875 година при пропадането на така нареченото Старозагорско въстание. Тогава той директно заявява: по-добре да умрем, отколкото да се върнем. Така и няма да разберем кой от двамата е произнесъл тези драматични слова. А Обретенов продължава своя разказ. Ботйов нищо не каза, но се изправи в целия си ръст да види накъде отидоха момчетата. Тогава моментално изгърмя пушка и Ботйов политна да падне на гърба си. Аз и Апостолов го поехме от двете страни и докато го сложиме на земята, той издъхна пронизан в сърцето. Димитрото. Той бе улучен в челото. Никола Кючуков. Куршумът беше пронизал черепа му под веждата. И порой от кърви бяха го покрили. В челото или в сърцето? Всичко това, което се придава като доказателствен материал, е извлечено от свидетелства, събрани от оцелели след освобождението български поборници. В значителна част от тези свидетелства има елемент на преувеличение, елемент на манипулация, случайно или не. Субективизма е много силно присъстващ в тези спомени. Много често самите автори на спомените се влияят един от друг, от това, което вече са прочели в записките на Захари Стоянов или в миналото на Стоян Зимов. И така в публичното пространство започва да се раждат едни митове, които се разрастват във времето. Колкото по-късно е писан един спомен, толкова по-трудно доказуеми са нещата, които се изказват в тези спомени като факти. Вероятно всичките четници до известна степен са изпитвали една лека гузна съвест, а други са били прекалено пък почитателни към Ботев, за да изнесат вероятно и не много привлекателните сцени, които са се развивали там и са ставали във всички прояви на национално-освободително движение, не само в България. Но това като че ли ражда една загадка, таинственост. Насреща не се виждаха никакви черкези. И четници не се виждаха. Възможно е скрит горе нейде по зъбера някой черкезин да е стрелял. Възможно е и заблуден куршум да го е ударил. Не мога да кажа откъде се даде този изстрел. Но той не се повтори. От мястото, където са се изтеглили турците, до ловното място на Ботев има повече от 2 километра разстояние.
Много е трудно, да не кажем невъзможно, въпросният нишанджия да премине незабелязан подобно разстояние и то при положение, че се изкача стръмно нагоре. Трябвало е да се крие от все още мяркащите се наоколо четници и да вземе позиция поне на не повече от 100 метра от отвеждащата до извора пътека. Приравнен към сегашното лятно число време, този час от денонощието отговаря на интервала между 21 часа и 21:30 часа. Трябва да вземем предвид и обстоятелството, че в такива пресечени местности се смърчава по-бързо и мракът е по-плътен. Така че, към момента на убийството на Ботев, видимостта със сигурност е била силно затруднена. Възможен ли е точен изстрел от такава дистанция и то в настъпващия мрак? Пушка, която би могла да се използва, това е пушката Снайдер. 1865 година, която е с калибър 14,66 мм. Тя е била основна пушка в турската армия, но малка е вероятността тя да е попаднала в черкеските, в башибозуските части. Най-голяма е вероятността войводата да е бил прострелян с преднопълнещо оръжие, т.е. с капсулно оръжие, което по това време е било не само в арсеналите на армията, и оттам са били снабдявани башибозука и черкезите, но и се е използвала и като ловно оръжие. Използването на такъв тип оръжие, преднопълнещо, при лошата видимост, която е имала, при сумрака, който се е появил в късния часове на деня, точен изстрел в сърцето или в челото от такова разстояние почти е невъзможен. Изключваме случайностите. Ето видяхте при изстрел с преднопълнещо оръжие, което е било снаредено тогава с димен барут. Това означава, че четниците би трябвало да видят местото, откъдето е произведен изстрела, тъй като се образува облак от изгорелите барутни газове и се появява пламък. Поведението, което се описва на присъстващите, е изключително странно. Там няма никакви защитни реакции на хората. Изглежда така, сякаш те са очаквали това да се случи. Което е малко странно. Действията на хората, когато са под заплаха, е нормално да са себезащитни или защитни действия. Такива действия не са описани. Някой четник спокойно би могъл да изпълни ролята на снайперист. Да вземе необезпокоявана позиция и да стреля от прикритие по войводата. За него не би било проблем да се промъкне и да застане на няколко десетки метра от Ботев. Четниците са били с униформи, неговите са щели да го познаят и е нямало да стрелят по него. Но останалите обстоятелства, далечното разстояние и слабата видимост остават, разбира се. В заключение да кажем, че или стрелецът е бил с изключително добра стрелкова подготовка, или е стреляно от много по-близко разстояние, отколкото са спомените, които са описани и документирани. Най-популярна остава версията за това, че Ботев е поразен от вражески куршум в момента, в който щаба заседава и обсъжда какво да прави от тук нататък. Тази версия е потвърдена от свидетелствата на различни участници в събитията, най-вече от Никола Обретенов и от някои представители на черкеските групи, които след освобождението дават своите свидетелства пред историците, които се интересуват около детайлите, свързани с смъртта на Ботев. За мен най-естественото, и аз, докато не се докаже другото, нали, науката верно е, така трябва да се доказват нещата, най-естественото е, че той загива, отива да се бори срещу тираните, срещу тези, които са пробителите на отечеството. И най-естествено е, защото да не е естествено от тях да получи смъртта си. Като че ли това е, намират го за неестествено и непременно би трябвало някой от нашата. Това е, може би, в нашата психика ли, не знам. Трите анкетни комисии, които са организирани между 1901, 1902, 1927 и след това 1953 година, достигат до извода,
който подкрепя тезата за вражеския куршум, но противоречивите свидетелства, събрани от трите комисии, показват, че има нещо скрито, нещо недоизказано, нещо, което звучи така доста провокативно, за да бъде прието от всички нас. Никола Обретенов. Покойният професор Боян Пенев е поставил въпрос. Толкова ли сме далеч от истината днес, 50 години след смъртта на Ботева? Невъзможно ли е да се установи тая истина и да се тури край на измислиците? Този въпрос на един професор, който иска да тури край на измислиците, който не се задоволява с определението на акта от 1901 година, ме накараха, докато съм жив, още бодър и в пълно съзнание, да изпълня още един отечествен дълг. Да отида във Враца, за да покажа на младото поколение точното място, гдето е убит Ботев, тъй като в момента на убийството бях при него и той издъхна на ръцете ми, без да подозирам, че ще се намерят хора, на които няма да се хареса истината и ще се постараят да я изопачат. На 27 октомври 1953 г. специална комисия на Института Христо Ботев при БАН, в която участват най-видните историци, общественици и военни, след внимателно проучване на източниците и грижливо обследване на самите места, прие единодушно за исторически достоверно следното. През време на разговора Ботев се е изправил, за да види къде е четата. В същия миг неприятелски куршум пронизал сърцето му. Куршумът дошъл от север, откъдето през деня нападал неприятелят. Всичко това са факти, които ние историците продължаваме да изследваме, продължават да се търсят нови доказателства. За съжаление, такива не са открити, но това пък не дава основание на псевдоизследователи, на псевдозаинтересовани от българската история хора да пишат маса глупости на тази тема. Има съмнение, разбира се, почти таинствена такава загадка или догадка, че може да е убит от свои, че може да е убит от съперник, че може да е убит след разпра. Но това като че ли не е чак толкова важно. Цяла България, всички власти, всички режими, които са били през тия години, до година стават 140. Са си служили с него, с неговото име, всеки го е слагал, така да се каже, на байрака си, никой не е изяснил този въпрос, доколкото е възможно. Една от най-новите версии за смъртта на Ботев е свързана с хипотезата, изказана от нашия много добър писател и драматург Стефан Цанев, че всъщност Ботев се самоубива. Звучи така доста романтично и би издигнало на друго ниво саможертвата на Христо Ботев. Версията за самоубийството на Ботев за мен е доста спорна. От чисто криминално-психологична гледна точка. За да се стигне до подобен извод, трябва да са налице определени личностни и ситуативни предпоставки, които в конкретната история, конкретния случай, като че ли не са налице. Въпреки рязката промяна от емоционалното му състояние, от възторг до отчаяние, до разочарование, ние не бива да забравяме, че през цялото време Ботев като лидер, като командир, като войвода, е постъпвал така и е мислил така, че той да носи отговорност за хората. Ботев е свалил знамето, заповедал е да се разкове край на военната действие, измъкване, за да спаси още 150-60 човека от смърт. Битката при Околчица, още повече, е една успешна битка. Всъщност тя би трябвало да повдигне духа на хората,
да даде надежда и на командира им при цялата сложност на ситуацията. И по никакъв начин това не може да се... не може да откриеме така наречения отключващ, казвам научно, предиципиращ фактор, който да подтикне един човек към едно суицидно действие. Но нека разгледаме и най-страшната версия. Че Ботев е бил убит не от друг, а от някого измежду тези петима свидетели. Те самите дават изобилие от поводи за подобно съмнение. Думата алиби на латински се превежда на български другаде. Това е значението на думата. Значи, който не е бил другаде, а присъства на едно престъпление, убийство, той е заподозрян. Общо от петимата, един е бил приятел на Ботев, Перо. Обаче, айде ще го сложим и него в списъка, въпреки че той не може да бъде 100% заподозрян, защото той е бил с чупено от куршум коляно. И за него разпадането на четата и убийството на войводата е означавало гарантирана смърт, защото единственият му шанс да оживее е да стигнат до Сърбия. Оръжие за врачани въобще не е имало, тъй като огромната сума от около преведени в франкове, около 56 000 златни франка е злоупотребена. Всичките помощи от Южна Русия, от Румъния, от България и огромната сума от 15-16 хиляди франк най-малко са платени от Врачанския комитет, за да му достави по заявка, предплатено от всичко, за да му доставят 500 пушки, 500 револвера и 100 000 патрона. Никога не са ги видели. Като следствие от първата голяма корупционна афера в новата българска история, Ботев е станал жертва на заговор на няколко човека от най-близкото му обкръжение. И целият разказ нататък в спомените на Никола Обретенов е фалшив. Всичко останало са глупости. Ботев е застрелян от човек от тези, които са били с него. Доказателствата са десетки. Логически доказателства и изключително сериозни улики. Лично аз съм по-склонен да търся обяснение в гибелта на Ботев, в дебата между членовете на щаба какво да правим. Дали да продължим, дали да се саможертваме в името на българската свобода и тази наша саможертва да послужи като пример на други, които ще ни последват, или да потърсим по-рационалното, по-прагматичното, да продължим да изпълняваме някакъв план за общи действия с Сърбия. Вероятно този дебат е в основата на различията, които довеждат до по-сериозно сблъскване на мнения. И доколкото повечето от членовете на щаба са хора млади, енергични, хора на крайните решения, бихме могли да очакваме, че в тази ситуация се създала атмосфера на нетърпимост спрямо позицията, която Ботев защитава. Представата, която аз съм се изградил за Апостолов от всичко, което съм чел за него, че той е изключително емоционална личност. И силна индивидуалност точно със своята динамика, с енергията.
същата характеристика се прави и на Ботев. Тоест, ако използваме един фолклорен израз, два остри камъка. А знаем какво се получава пред два остри камъка. Димитър Страшимиров твърди, че когато комитетските хора се нахвърлили с обвинение към Ботев заради парите пропилени от касиера Драгоя Шопов, Георги Апостолов даже извадил револвер. Георги Апостолов е радикално настроен. И смятам, че тази негова радикалност, дори Обретенов го квалифицира като фанатизиран патриот, по-моему, точно тази радикалност на Георги Апостолов е напълно възможно да е предопределила и реакцията му да отреагира светкавично и да произведе изстрел. Една версия, при която да се е стигнало до саморазправа, е напълно възможна. Още повече, самият конфликт е ескалирал. Той постоянно е ескалирал и на фона на ситуативните фактори, за които споменахме. Тоест, имаме никаква подкрепа от населението, дезертьори, разногласия, страдащи четници, смърт, нелепа на много от тях. Това вече говори за една групова динамика, при която лидерските конфликти са напълно възможни. И предвид индивидуалните особености на хората, за които говорим, това е една напълно възможна версия. На Обретенов не може да се вярва. Той използва остатъка от живота си, за да укрива истината около гибелта. И известната реплика пред лицето на Бога, когато умира, за честта на българският народ ще отнеса истината на небето. Когато четем спомените как се държали петимата, оставаме с впечатление, че главният им стремеж бил час по-скоро да се махнат от мястото на покушението. Всички, които бяхме близо до него, хвърлихме по едно клонче върху горещия му още труп. Това му беше погребението. Взели се каквото могат. Картата, сабята, револвера, далекогледа и се побързали да изчезнат. Защо? В този момент никой не ги е заплашвал. Никой не ги е преследвал. Освен собствената им съвест, може би. Перо с пръст на уста каза: "Шшт, да се не разправя за смъртта на Ботева." Когато останалите момчета от четата запитаха за войводата, казахме им, че той е или избързал напред, или изостанал. Ако, да кажем, е бил прострелян от черкезин или от турски снайперист, най-малкото те не са били под напрежение и са можели да се погрижат по-добре за тялото на войводата си, защото не са били притиснати да изоставят тялото му или да действат прибързано. Битката е била приключила, може ли са да направят много неща, така че да е ясно къде е. Най-малкото да го погребат, да му покажат това уважение. Това не се случва и нищо не се коментира по този въпрос. След убийството на Ботев, четата се разпръсква на няколко отделения. Всеки хваща на където може. Предателството продължава. Властта провежда така наречената операция "Стрига на глава". Какво означава това? Казва на всички овчари и говедари, които са по планината, да си острижат главите доголо, за да се различават от бунтовниците. Бунтовниците са с дълги коси и са брадясали. Когато Аскера ги види, турците, Башибузука ги види, да каже: този с остриганата глава, той е наш човек. И тръгват с хлопки. Такива. Говедарски хлопки. Да звънат и по този начин привличат четниците. Озверели от глад. Като чуят хлопки, тръгват нататък. Там ги чака засада. Перо Македонеца загива само няколко часа по-късно. В ранната утрин на 21 май.
Четниците са си притаили в гората край извора. Все още не е съвсем разсъмнало, когато на отсрещната поляна се появява черкеска конница. Димитрото си спомня. При първото им изгърмяване падна убит Перо. Откриха огън и нашите. Бяха убити много черкези. По-късно през деня друга група води сражение с потерята в местността Рашов дол. Георги Апостолов пада убит в същата битка. Неговият череп се намира тук, в косницата на Ботевите четници в село Скравена. Твърди се, че черепът на Апостолов е единственият идентифициран от учените в БАН. Според последните уточнени данни, общият брой на Ботевите четници е бил 208. От тях 94 са загинали, 26 са били заточени, а 2 са починали в турските зандани. Останалите се спасили, мнозина от тях добирайки се до сръбската или румънска граница. Само след дни взели участие в юнската война между Сърбия и Турция, а по време на освободителната война се сражавали в редовете на славното българско опълчение. От 3 свидетели на трагичната гибел на воеводата, доживели свободата, спомени ни е оставил най-вече Никола Обретенов. Димитрото, в редките случаи, когато проговаря по темата, подозрително повтаря дословно неговите показания. А третият, Сава Пенев, не проронва и дума за смъртта на поета до края на живота си. Година след смъртта на Ботев започва така наречената освободителна война. Тоест фокусът на обществената енергия и на общественото внимание е в съвсем друга насока. Кой ще се занимава с разследвания? България придобива независимост. Излизат вече нови стойности. Излизат нови обстоятелства. Обретено след освобождението, на какво може да се надява, ако посочи убиеца? Имайте предвид, че още от 1981 година започва публикуване на материали за националните герои. Захари Стоянов не случайно е оценяван като основоположника на митографията за националните герои. Текстовете на Захари Стоянов буквално имплантират в общественото съзнание Левски и Ботев като национални герои от първа величина. Никой никога няма с точно да установи обстоятелствата при това убийство, смърт, геройска, подла, съмнителна и прочие. Но политиката се познава по резултатите. Благодарение на такива усилия, чети, въстания, локализирани на малки параметри, на малки обхвати, слаби като усилия, не са разтърсили тая Османската империя, но създават такава атмосфера, при която вече за българите се заговаря, разберете това, с геройската саможертва на Ботев и неговите четници, с мъченичеството на априлци. Най-после ни обръщат внимание. У нас болезнено отеква всяко твърдение, даже всяка сричка, българин да е извършил предателство, българин да е умъртвил българин. Не виждам защо. Не може да бъде винен цял един народ, цяла една нация, няколко последователни поколения за стороното от едного, от един. Дали извършителя е Никола Обретенов, дали извършителя е Георги Апостолов, дали извършителя е Перо, е въпрос на детайли. Дали трябва да се срамуваме да признаваме, това е друг въпрос. За мен истината е по-важна. Наистина, героично-романтичният поглед върху нашата история е много важен. От гледна точка на патриотичното възпитание, от гледна точка на националната ни памет. Но да признаем истината, по никакъв начин не бих хвърлил сянка на съмнение върху нашите национални герои. Ботев има своето осигурено място в нашия национален пантеон
И аз съм убеден, че той никога няма да слезе от този пантеон. А предателите нека си носят проклятието на предателството. Добро ли, зло ли насреща иде? Злобна ги памят често повтаря. В гърди ни любов, ни капка вяра. Нито надежда от сън мъртвешки да можеш свестен човек събуди. Свестните у нас читат за луди. Да се прехвърлим малко напред във времето. Годината е 1897. България вече е свободна. Христо Ботев е национална светиня. Издигнат му е гигантски за времето си паметник в центъра на Враца. Стиховете му се изучават и се рецитират наизуст, докато Вазов все още е слабо известен. Улици и училища носят името на Христо Ботев. Младата българска държава има нужда от герои, около които да се консолидира новата нация. През същата тази година, в 9-то Народно събрание на княжество България, се получава прошение от Иванка Ботйова Петкова, престарялата майка на поет. В това прошение на Иванка Ботева Петкова четем: заради заслугите, които син ми Христо Ботев е принесъл на България, моля да бъде възстановена отнетата предишната година пенсия от 100 лева. Защото това е единственото средство, с което преживявах сетните си години и е подписано на 16 декември 1896 година. Адресът е такъв: високо почитание просител Иванка Ботйова Петкова. Извадка от решение на 9-то обикновено Народно събрание, втора редовна сесия, заседание на 1 ноември 1897 година. Докладчикът Янко Симеонов. Прошение от Иванка Ботева Петкова, родом от Калофер. И тя тъй също с това заявление иска да й се отпусне пенсия като майка на поборника Христо Ботев. Комисията намери и това прошение за неоснователно и го остави без последствия. Председателстващият Георги Губиделников. Моля уния господа представители, които са съгласни с решението на комисията, защото прошението на Иванка Ботева Петкова от град Калофер да се остави без последствие, да си вдигнат ръката. Болшинство, приема се. Така е. Политиците на свободна България имат нужда от героя, от легендата. Но живите хора слабо ги интересуват. Това е. И остави нам долги наша, яко живи